Колкото ти си я стегаш, така я стегни. Давай, давай. Все не може да завратим, ако ние отпръкнем да видим. Все това в сравеното там вече станува повече, да? Ей, Ке го стегаш, давай, бе! Право ти! Да, стига, я по ръката усистам. Не, бе, давай, и да стига. Чекве, че... Ова би я сепа. Ще направим проверка. Чек, нека още еднаш, втори път проверка. Ова бия на ново. Де дръж па, ти само бъде да не го баташ. Чек съм. Стегай леко, докато дойда и аз ще ти кажа кога. Леко, давай още. Стегай пак, кето си я стегаш. Чекай се, това да запреш. Леко се, леко. Още. Стига. Я се я, виж. Кеч ти се види се лентата на тега. Още малко може. Още малко. Това е край. Само за 7 без 2, ама.